Курс прави от AXS European Downhill Cup номер 5 и континентална серия за европейците. Не знам кой номер, мисля, че е номер 8 в Щрик, Полша. Това е трасе, което миналата година и по-миналата година беше част от световната купа, но тази година го махнаха. Има много скок, който го първият голям скок, който е затворен за жалост заради дъжда и много вятър. Това е от топ тренинга на финалите, което значи, че трасето е яко убито и е много тегаво. Днеска е деня на финалите. Аз карам в топ тренинга. Сега това са първите завой. Малко дропче. Още едно. И влизаме в един от известните скокове, големия дроп. Ето го тук. Това е големия дроп. Оп. Малко напад. Инсайд линия тук. И отиваме към ролгапа, за който трябва да се повърти малко, което е ролгапа. Оп. Има доста скокове. Три скока са по-бързи се заобиколят. Поне така карат протата. И е доста фулова пътека. Няма кой знае колко технични работи, това е първи скок. Минава се и така. И влизаш в големите дупки. Малко завойчета. И влизаме в една от частите, където е офкембър. И след него има камъни. Ето го офкембъра. И сега инсайд. През чакъла. Малко хлъзга. Право, на която трябва да се върти. И скок, който се заобикаля. И влизаме в техничната част. Ето я. Оп. Тук е странно и доста хлъзга в момента. Но няма никакви проблеми. Особено тук е доста хлъзго. Ето го Рико от Естония. Доста хлъзгава част. Оп, хлъзна и малко преди дабъл, не го скочих, но няма проблеми. Ето го трети скок, който заобикаля. Завой. Малко дропче. Права. Преди скок с моста. Трябва да въртим малко тук, за да набравим скорост за скок с моста. Ето го. Оп. И отивам в една права, където има още един мост, ама той не е скок и е малко лоурайд, който води към долната част на трасето. Ето го. Последните скокове. Много готини. Цялата пътека е много добре направена. И всичко е топ. Финалната права. Преди последната технична част, ето го скока. Оп. Без спирачки. В гората. Тук сега има няколко линии. О, малко се пробия. Много хлъзга. Трябва да закопчава, откопчавам само по-закопчах се. Ето е финалната част на пътеката в Биешко-Бяла Щрик, Полша. Ето го финалния скок. Оп. Това беше от мене. С скок с първия в Щрик, Полша. Някой ме настигнал, няма проблеми. И това е цяло много добра пътека. Всичко е много добре направено. Това е.